Здравейте! Вие сте с първия епизод на специалният подкаст 60 години ЕРЕР, посветен на 60 годишнината от създаването на гимназия с преподаване на чужди езици ГПЧ Румен Ролан. 6 десетилетия история, традиция и поколения ученици, които са поели по своя път с увереност и знания. Зад всяко успешно училище стоят хора, отдадени, последователни и вдъхновяващи. Един от тях е първият ни гост, госпожа Иванка Сотирова, омбудсман на Стара Загора и директор в продължение на 18 години на ГПЧ Румен Ролан от 1996 до 2012 година. Години, в които е била част от нейното развитие и утвърждаване на гимназията като едно от водещите училища в България. Ще си говорим за миналото, настоящето и бъдещето на гимназията, за предизвикателствата в образователната система и за онези моменти, които изграждат духа на езикова гимназия ГПЧ Румен Ролан. Госпожа Сотирова, добър ден! Добър да бъде денят за всички и добър старт на инициативата. Когато чуете 60 години ГПЧ Румен Ролан, каква е първата картина, която изплува в съзнанието ви? Първата картина е второто мое аз. Моят живот е на 70% свързан с гимназия с преподаване на чужди езици Румен Ролан. Аз държа да бъде изцяло произнасено името на училището, което има толкова, винаги предизвиква много силен отзвук. 60 години е толкова дълъг период и в същото време, поглеждайки назад, това съпреживяване на всичко, което се е случвало в този период, ме поставя в ситуация, сякаш всичко беше вчера и специално преди днешния повод и големите вълнения, които обществото на Стара Загора, защо не и на България и на много бивши ученици от света, които ми се обаждат и питат кое как ще бъде, това още повече обостря най-позитивното чувство към това училище. Вероятно ще ме попитате какво прави толкова духът на това училище. Това го правите вие. Всички вие, бившите ученици, учители, така както аз съм преминала през целите тези съществени етапи в живота на всеки. Духът на това училище, накрая ще завършиме в подкаста с моето послание, но и още от тук казвам да се запаси. Ако трябва да се върнете назад, кое е онова нещо, което ви насочи да изберете професия в областта на образованието? Ние, като постъпихме в гимназията, разбира се, за днешните възпитаници това ще бъде много различно, защото нашите учители беха от друго поколение, но нещото, което ме е накарало, са именно тези знаменити личности, с които имахме тогава щастието, удоволствието да бъдем обучавани. Някои от тях, понеже гимназията най-напред беше създадена като френска, с изучаване само на френски език, имахме семейства французи и първото, което беше на нашия випуск, беше семейство Миши и мадам Варлюзел. В онези времена, в онази епоха, тяхната изисканост, маниера на общуване и в най-дребните детайли за нас правеше изключително впечатление и може би стремежа да опознаваме не само тази култура на Франция, разбира се, за времето това беше една голяма привилегия на всички ние, които бивахме приемани в тези училища, да се докоснеш поради различните политически тежнения. Една голяма привилегия да се докоснеш в пряко общуване с хора, носители на такъв тип култура. И разбира се, и много от българските преподаватели, ако трябва да ги изреждам, те са много, но над всички стои бившият първият директор на училището, който е създал това училище
и е основоположник на славата, на авторитета, и най-вече на респекта. Ние тази дума в днешно време трудно я употребяваме. Респекта към всички преминали през училище, защото респектът е взаимен. В днешно време не знае дали се среща между днешните поколения обучаеми такова взаимно отношение между учител-ученик, камо ли пък директор, и мисля, че в това училище това се е запасило. Споменахте думата директор, а какъв беше първият ви ден като директор? Как изглеждаше тогава гимназията? Какви бяха първите предизвикателства пред вас? Тази зала беше съвсем различна. И деня, в който трябваше да я откриваме, аз напуснах залата сутринта в 6:30, когато изпратих работниците, в 10 часа беше откриването на залата. Тогава тя се казваше зала Малчик. И започвам не случайно с нея, защото днес сме тук, но първото ми преживяване беше много притеснение. Защо притеснение? Защото разбирането като учител, когато съм работила в гимназията, познавайки голяма част от колегите с целия си авторитет, професионализъм, респект, отново подчертавам, от всички нас, учениците и младите колеги, за мен беше едно голямо притеснение как ще се справя. Защото да бъдеш ръководител не означава само да разпореждаш и да издаваш заповеди. Разбира се, това е въпрос на индивидуално разбиране, но първите месеци бяха много трудни. И тук малко повече, ако не бъда много обстоятелствена, защото говорим за 96-та година. Годините на съвсем друго икономическо състояние на страната. Нямаше отопление. Аз съм идвала в 2 часа през нощта да чакам евентуално да доставят нафта, за да може да работи парното. За днешните ученици един епизод беше много опасен. Днес гледаме на него с насмешка. Едни ученици бяха правили в една от класните стаи долу на приземния етаж, бяха палили огън в студа. Естествено, това бяха едни от големите причини да се положат всички усилия. И когато говори за авторитета на училището, тук веднага ще подчертая усилията на обществеността, която беше възприела вече гимназията като едно авторитетно училище, и сградата беше една от първите, която получи привилегията да бъде газифицирана. Още един епизод се отнася се към битовизмите. Говорим за 97, 8, 9 година, когато имахме само един компютър, правец, с един голям екран, който се вземаше от дирекцията, разнасяше се по етажа, тогава нямаше кабинети, имаше само един долу. Впоследствие подготвихме по информатика. Компютъра се носеше с всичките габарити и с целите етажи, тук на 3-ти етаж най-вече. И след като свършат часовете в 7:20, се прибираше в дирекцията. Едва в 99-та година успях първо лице, защото беше едно завоевание, нашите учители, първите в града, да бъдат снабдени с лаптопи, което беше изключително голямо достижение. И след това вече нещата някак си се преобърнаха с техниката. Пак казвам, за днешните ученици всичко това ще бъде много странно. Така, следващото голямо предизвикателство беше да остане сградата на гимназията, тази сграда да остане на гимназия Румен Ролан. Защото
в период до 2005 гимназията е обитала 14 сгради. В тези години имахме тъй наречената занималня и вие не сте от този випуск с дългата занималня. Вече, не, всъщност имахте, те бяха задължителни 4 часа и една голяма част от тези часове се провеждаха в 9-то основно, а имаше период, в който гимназията беше в Железник и часовете се водиха, тези следобедните часове се водиха в 11-то училище. Представете си какви са били разстоянията. Освен това, днешната гимназия Максим Горки, днешното средно училище Максим Горки се помещава в сградата, в която ние бехме приети като ученици първия випуск в тази сграда. И като казвам първия випуск, с господин Матев винаги си водихме този спор, защото първите 2 паралелки са били в 65-та година, създадени към тогавашното ЕСПО Максим Горки. И това беха един випуск, всъщност тези 2 паралелки беха хора, с които след това всички така се развиха във времето и, както се казва, първите винаги са любимците. Да сме водили спор не спор, закачки са били винаги в разсъжденията с господин Матев, с такова удоволствие споменавам неговото име, защото така, винаги съм го чувствала много близък. И спора винаги е бил, кои са по-първите. Ние сме първи официализирани 66-та година, а другите са първия випуск, които господин Матев страшно много и учениците от тези 2 паралелки безкрайно много се обичаха. И казвам защо. Отново с адресат към днешните ученици, това, което казах в началото за отношението и респекта учител-директор и в това на трисловие ученик, учител, директор. По празници, тогава гимназията беше най-напред в 6-то основно, на 4-ти етаж. Ние като пребиваващи в гимназията, записани от други градове, трябваше да живееме в пансион, в общежитие. В класните стаи, каквито може днес да си представите какви са, имаше по 17-18 човека с съответния подиум и вечер в 10 часа трябваше осветлението да бъде премахнато и да спим. Но методиките на преподаване на език тогава бяха много различни и предимно се усвояваха много думи, които трябваше да се усвоят писмено, фонетично и прочие, но усвояването писмено беше един от най-трудните. Френския правопис е много съответно различен и ние какво правихме? Бягахме в тоалетните или пък в шкафчетата за обувки, за да учиме през нощта, защото времето не достигаше. Но защо господин Матев беше, пак споменавам, толкова любим, защото той никога на никому не правеше забележки. И толкова много го обичаха учениците и винаги той винаги се е гордел с многото наказания, които е получавал във времето от управляващите структури за поведението на една голяма част от учениците. Много често учениците биваха любители на спорта и на много различни състезания и футбол. И са бягали от часове, за да присъстват на стадиона. Но често се е случвало господин Матев и дойде да присъства на стадиона и просто са сядали в различни, в известно разстояние, сякаш не се познават и много други такива той играеше тенис с учениците долу на една маса. Това и много други примери мога да дам, но това е интересното. Тогава нямаше общуване чрез телефон и
чрез екрани, тези чуждици, които днес са подкасти и други такива, общуването беше наживо и беше много ценно. Разказахте за някои наистина много сериозни предизвикателства, за които се изисква много, много голяма, може би, дисциплина, търпение, здрави нерви, комуникативни и всякакви умения. А кои са най-големите и най-удовлетворяващите моменти сега, ако се върнете назад? Понеже споменахте, подчертахте дисциплина, най-голямото вдъхновение за моята работа е било отношението с колегите. Аз съм такъв тип, че обичам да разсъждавам и да търся различните мнения. Разбира се, отговорността винаги е на директора, но когато си работил когато си чул много различни мнения, по-лесно е да вземеш правилното решение и това правеше взетото решение, съобщено вече там на съвети и на други форми за разпространение на информацията, това дисциплинираше и колегите. Имало е много интересни периоди, в които имало и много критични моменти, но когато всичко това е споделено, някакси отговорността е разпределена между всички и ние много общувахме. Изключително учителската стая тогава беше първоначално друг вариант, пак към битовизмите трябва да подчертая, че след залата направихме учителската стая, както и да е, но много се събирахме и много, независимо какви са били изискуемите нормативи в училище, тази близост между колегите и обсъждането, тя се е предавала и в общуването с учениците. Непременно няма да пропусна да подчертая, че сме имали невероятната подкрепа училището, надявам се и това така да бъде и днес, невероятната подкрепа от родителите. Родителите винаги са били много подкрепещи, много адекватни, дори и в налагането понякога на наказания. Спомням си един такъв интересен... Има много интересни примери, но един, за който за днешните ученици ще бъде също така интересен. В един понеделничен ден идва една жена от обслужващия персонал, някъде преди голямото междучасие, което беше в 10 без 10 до 10. Госпожа Сотирова долу на първия етаж, страшно много мирише на мента. И едни ученици от 8-ми клас, те наречени тогава подготвителен, си купили една бутилка мента да почерпят съученик, който има рожден ден в този ден. И представете си, преди 10 часа те нищо не беха отпили от въпросната бутилка, обаче на секундата, като слизам аз долу и съответно, и казвам, до половин час всички родители да бъдат тук. И всички родители в работния порядък, понеделник, работен ден от седмицата, всички дойдоха и всички беха заклеймени с родителските критики, съответно. Но този пример го давам, той има много такива, които показват отношението и в тази триизмерна общност ученик, учител, ръководство и родителите непременно трябва да присъстват и тогава наистина се получават нещата. Толкова са много, но тези моменти до ден днешен, като аз така ми се е случило в живота да пътувам много навсякъде и пътувайки в самолети и така нататък, винаги се срещат някои ученици, които са излезли от това училище. Споменахте за различните роли родител, ученик, учител, но вие сте една от малкото хора, които сте имали възможността да видите училището от 3 различни гледни точки. На ученик, на учител и на директор. Какво научихте от всяка от тях? Преди всичко съзидателност. Във всичко трябва много да създаваш, като ученик да усвояваш и там е нужно. Така, мисля, че това са важни моменти и много
много даващи тези различните роли. Различни са и не случайно оставането ми в тази сфера на образованието е поради тази осъзнатост се е формирала в последствие. Тя не ми е така. В последствие, в процеса на работата, в взаимоотношенията с учениците. Днес имах едно посещение от една бивша ученичка, която се спомня нас като класна, как са идвали вкъщи, как сме посрещали, така. Така че от всеки етап има много приятни неща и може би, ако не изпреварвам с нещо въпросите, в ролята ми на директор има много интересни постижения на училището. Първата матура задължително, която беше проведена по български език и литература, след едни много дълги процеси на дебатиране да има или да няма, гимназията беше на 3-то място в национален мащаб. Аз всяка година следя с трепет да видя в национален мащаб къде ще бъде гимназията. Няма да си позволя да споменавам имената на колегите, които са работили за всичко това, защото ще ни стане много тъжно и болно, но наистина това ниво трябва да се следва по някакъв начин, да не се измерваме само на местно ниво, но на национално това беше. След това вече беха много важните постижения гимназията да й бъде разрешено да провежда изпитите най-напред френските изпити. След това на British Council изпитите също, които постигнахме някакъв разрешение. Но едно голямо постижение на гимназията е License класи, което беше... Имам един епизод с колеги, когато се върнах след разговор в посолството с господин Бурхард. Бехме тогава дислоцирани в училището в Железник и така на оградата в един юлски ден. Аз съобщавам, че сме одобрени и колегите въобще не беха възторжени. Но днес трябва да ги питам как се чувстват. Да. И още много други такива примери, които в последствие като постижение се наложиха в олимпиади, в успехи. Много проекти имахме, по които гимназията работеше, много обмени. Сега проектите са в различен вариант, но в тези години възможността на възпитаници на училището да пътуват и да бъдат настанени в семейства и съответно да посрещаме гости. Едно такова голямо предизвикателство беше Евроуик, което си позволихме да направим пак в тези трудни времена и с 20 и няколко автобуса, не помня вече колко беха, тръгваме да пътуваме с представители от всички европейски страни, да пътуваме до Търново и така, като приключи цялото това приключение, защото наистина е приключение, си дадохме сметка и с колегите какво предизвикателство сме приели, какъв риск. Като тук говорим за около 180 деца, нали така? Да. И се радвам се, че това продължава. Съжалявам малко за изписването с зелените площи на Столетов, че не се чете Евроуик, как беха насъжденията там, ама това ще го пропуснем. Да. С това разполагахме. А поглед към учениците, как се промениха те през годините и кое остана непроменено? Пак казвам, че за един път подчертавам с колко много ученици общувам. С някой вече малко по-трудно с имената, но винаги като ме срещнат, госпожа, така. Остава непроменено точно този респект, който сложих в началото. И мисля, че това се носи и от всички последователи, учители в гимназията. Дано наистина да е така. Моето усещане е това и го пожелавам да бъде. Защото днес, когато вече всички технологии са навлезли и когато може да общуваме чрез изкуствения интелект, това не е същото. И това не е същото да общуваме чрез екран. Различно е. На мен, например, ми е голямо удоволствие да се общувам с вас, като сме така една до друга и се виждаме очи в очи как се възприемаме. Това е истинското.
Така че дано това да се запази, въпреки че всички сме привърженици на новите технологии. С какво според вас гимназия с преподаване на чужди езици Румен Роан се отличава от останалите училища? Точно с този дух. Мисля, че всички ученици, випуски, които преминават, е духа, който се наследява. Той е заразителен. И в началото казах, и с това ще повторя, че сега, когато вече се знае в медийното пространство, това е полезно, от Сингапур до Ванкувър и кои щати няма да подчертавам, има питане кога ще бъде, как ще бъде, ще може ли да присъстваме, но това е усещането за една общност. Дай Боже и другите училища да могат да създават такава общност. За съжаление, нямам такива впечатления това да е така. Бих го пожелала на всички колеги, работещи в сферата на образованието, защото днешните условия са много различни. И поколенията са много различни. Също. И тук не мога да не ви попитам как се изгражда такава силна общност. С много отдаденост. И тази отдаденост, аз като казах в началото, че това е моят живот, аз съм така преминала тук и знам, че и колегите, с които съм работила, шапо, както казват французите, на всички, с които съм работила, това е изключителна отдаденост. Начинът, по който се възприемаме и усещаме сега, виждайки се, срещайки се, това говори. Мисля, че бих казала, в голяма степен между колегите, които сме работили заедно, за днешните поколения колеги, те са много така, за мен една голяма част са непознати, бих се радвала и това пожелавам, да днешното поколение колеги да има тази приемственост. Защото ако не са придобили с този респект, за който говорим, не е мястото в това училище. Ще обобщя. А на учениците днес какъв е най-добрият съвет, който може да дадете? Независимо изкуствен интелект, каквото искат, каквито искат технологии да използват, общуването с училището в прекия контакт е най-доброто. Да го запасят. Ако трябва да обобщите пътя си в гимназията с няколко думи, кои биха били те? Осмислене и все напред и все нагоре. И какво пожелавате за следващите много по 60 години? Всички тези назовани постижения, аз не говорих за реализирането на възпитаници на гимназията, няма сфера, мислих си, в цирка не съм разбрала дали имаме представител, но във всички други сфери на изкуство, на наука, навсякъде имаме представители. Може би в новите технологии, мисля, че има много обучаеми преподаватели и в българските университети, но си пожелавам, така както днес имаме управленец на града, завършил гимназията на двата най-престижни университета, Софийския и Старозагорския, Тракийския университет. Не говоря за политици, защото това не е актуално, то е временно, но имаме представители навсякъде и в много международни институции, освен в науката, така че това пожелавам, да се множат тези кадри. Защото това са достойните кадри. Възпитани в Румен Роан. Чудесно, много ви благодаря. Има ли нещо, което не попитах, искаме да кажем? Благодарност. И честването на 60 годишната, ако това е първия с това интервю, ако започваме, нека да бъде наситено с много добронамереност и много възстановяване на позабравени приятелства. Благодаря ви много за това интервю. И аз благодаря.